ляв крайен защитник в днешния двубой. Чухме и първия съдийски сигнал, двубоят започва. Знаете, в турнира за купата на България три много основни липси. Става на думовци, да видим какво ще случи при това нападение на Левски сега. Опасно бе върнат за тази топка. Даниел Николов внимаваше. Ще видим първо опасно положение пред вратата на домакините. Корнер в дясно от Николов. Патрик Габриел Галчев ще изпълнява. Ето го центрирането на Галчев. Опасно Роналдо там играе с глава. И бразилецът от непосредствена близост не успя да насочи топката в очертанията на вратата. Типичен централен бранител в всички юношески формации на Левски до този момент е играл единствено като централен бранител, но ето че днес дебютът му в професионалния футбол при мъжете е на една непривична за него позиция, но пък така се каляват младите футболисти, така се влиза в големия футбол. Сенчендаров сега с топката. Задържа Сенчендаров. Към Келиакан. Вандеркап върна топката. Сега той комбинира с Дарлан. Дали видим, сте видим удар на Дарлан. Точно така. Точно изпълнение на бразилецът. Трябва да дадат необходимото самочувствие. Дунав направи дори и три поредни победи, преди да се стигне до загубата от Литек в последния кръг от втора лига. А сега Луала добре напредна и бе спрян от Пати Габриел Галчев. Шестима човека с жълти екипи са в наказателното поле. Да видим какво ще измислят сините. Дарлан, директен удар на Дарлан. Не бе безопасно това изпълнение на бразилецът. Даниел Николов. Технично изпълнение успя да вдигне топката над стената. Играта в последните няколко минути са доста, доста поизравни. Домакините успяват да задържат топката своя владение, защото така сега добри действия на Рикардино. Ще успее да се измъкне Рикардино вече в наказателното поле. Удар на бразилеца и 1 на 0 в полза на Левски. Минутата е 25-та. Сините са напред в резултата, а Рикардино бележи, след като сам си създаде това положение, деветката на гостите. Успя да открадне топката. Левия крак успява да открие резултата. Още веднъж невнимателните действия на дуновци в отбрана от много малък ъгъл. Стабилна намеса и на Виктор Любенов. Но атаката е през неговата зона. Любенов срещу Симеон Вешев. Дали напусна тази топка от чертаната на терена? Да. Ще видим и първи корнер за Дунав, след като Левски изпълни три до този момент. Сега първо такъв за домакините. Джан Хасан е зад топката. Джан Хасан, който днес го наблюдаваме като ляв крайен защитник, но футболистът на Дунав Русе може да действа с голяма успеваемост и като крило. Какво ще направи Джан Хасан при това центриране? Остра топка и това е попадение във вратата на Левски. Резултатът е изравнен. Един на един. Дали пък Георги Вълчев не се реваншира за грешката, която допусна малко по-рано? Именно той в прегръдките на своите съотборници. Попадението на неговия дядо. Ето тук неразчетено излизане на Пламен Андреев. Остана под топката 18-годишния вратар на сините. А Георги Вълчев от такава позиция нямаше как да сбърка. И нямаше какво друго да се случи, освен да прати топката в мрежата. Така много бърз отговор от страна на Дунав. Един на един. Вандеркап продължава да владее. Пасите към Роналдо. Той падна на тревата. Няма сигнал за нарушение. Топката бе изчистена. Андриан Краев към Дарлан. Какво продължение ще избере той? Пасите към Илян Стефанов. Илян Стефанов към Рикардиньо. Той отново търси Стефанов. Топката достига до него. Сега е в краката на Сенчендаров. И малко пред гол линията. Джан Хасан чисти. Още едно добро нападение за гостите.
Тук Рикардиньо и Илиан Стефанов добре комбинираха. На места бе на Даниел Николов. Сега опитът за контратака на домакините не се получи. Лава сбърка с пасът. Отново Левски в атака. Чендоров, хубав пас към Патрик Габриел Галчев. Топката обаче срещна тялото на играч на Дунав и Галчев реши да остави да излезе в стричо хвърляне. Именно той го изпълни сега. Асени Фадига от дясно. Фадига опит за пас по земя. Изключително неточно изпълнение на французина. Точно там, където нямаше нито един негов съотборник. Адриан Краев с добра намеса сега. Двамата капитани Андриан Краев и Мирослав Будинов един срещу друг. Този път Краев излезе победител от този сблъсък. Сега игра с ръка е маркирана. Георги Вълчев. Любенов към Дарлан. Той пък търси Рикардиньо. Сега топката е в краката на Илиан Стефанов. Фадига. Той има хубав далечен удар. Удар на Фадига. Добра намеса на Даниел Николов. След като получиха попадение, играчите на Николай Костов определено вдигнаха оборотите. Този далечен удар на Асими Фадига. Да видим дали ще видим подобно изпълнение на предишното. Отново центриране и тук топката срещна мрежата, но от външната страна. Част от феновете на градския стадион в Русе дори възкликнаха с радостни възгласи, че това е гол, но топката не е в вратата на Левски. Ще видим още един корнер, трети на сметката на Дунав. Много Джан Хасан, ето го изпълнението. Този път права в ръцете на Пламен Андреев, без проблеми за вратарят на Левски. Той изритва топката напред към Роналдо. Роналдо успя да играе с нея, но не по най-добрия начин я изпрати в тъч. Девесет секунди до края на редовното време за първите 45 минути. Дунав и Левски играят при резултата 1 на 1 в бой от 60-ти на финалите в турнира Сезам Купа на България. Чендърв сега за Левски. Пасите към Виктор Любенов. Любенов към Сими Фадига. Той към Вандеркап. Отново Фадига. Калчев е от дясно с топката. Добре намери Роналдо. Той късо към Фадига. Какво ще измисли французина? Получи се това нападение на Левски. Рикардиньо на добра позиция. Това е дуспел в полза на Левски. Владимир Вълков показа бялата точка. Макините. Нека да видим още веднъж положението. Тук на шпагатът бе на Георги Иванов. В краката на Рикардиньо. И тук като чили центрена бранител успя да играе с топката, но със сигурност закачи и краката на Рикардиньо. Това е удобен момент да припомним, че на този етап в турнира за Купата на България няма ВАР, така че всяко решение на арбитрите на терена е последно. А в случая решението на Владимир Вълков е дуспа в полза на Левски. Този двубой, тъй като едно евентуално попадение сега ще даде психологическо предимство за гостите. Рикардиньо се засилва. Сити крачки за бразилеца. Удар! Не спасявамо изпълнение на Рикардиньо. Това не ни в полза на Левски в 47-та минута вече на първата част в добавеното продължение. Рикардиньо бележи втория и гол за него в двубоя. Втори за Левски. Спорна дуспа отсъдена за Левски. Изпълнението на Рикардиньо наистина бе много майсторско. До последно изчака на къде ще се хвърли Даниел Николов, а след това в интерес на истината, дори Николов да бе усети въгъл, много трудно можеше да спаси този удар на Рикардиньо. Топката попадна буквално под гредата. Пламен Андреев ще поднови играта или пък не, защото Георги Вълчев стоя на край на първата част.
в един много интересен двубой на градския стадион в Русе. Редно още веднъж да припомним, че ако не бъде излъчен победител в редовните 90 минути, ще има продължения, ако и след тях равенството се запази. Дуспи. Започна и второто полувреме. Домакините са първи в атака. Ето набързо и 22-мата на терена. Тях обаче след това нападение на гостите Рикардиньо с подаване към Роналдо в наказателното поле. Джан Хасан добре се намеси след това. Много сериозен сблъсък между Джан Хасан и Асен Чандъров. И още един жълт картон на сметката на играч на гостите. Лян Стефанов сега задържа топката. Малко повече и бе атакуван, след това и фаулиран. Калин Георгиев. Фаулира Ильян Стефанов. Това е интересно сега. Червен картон, директен червен картон е показан на Ильян Стефанов за удар без топка. Минутата е 53-та. Положението на Левски се усложнява изключително много в този момент. Макар и гостите да имат предина от един гол, те ще бъдат с човек по-малко до края на двубоя. Изключителна глупост от страна на Илян Стефанов. Ситуацията се развива веднага след нарушението, което Калин Георгиев извърши срещу Стефанов. В интерес на истината, сега именно хора като Андриан Краев трябва да изпъкнат лидерите на този отбор на Левски, тъй като със сигурност двубоя няма да бъде никак лек до края. Видим сега ще измислите нещо в по-интересно предни позиции. Хубав пас на Чандъров към Рикардиньо. Удар на Рикардиньо, спасяване на вратаря на Дунав и в крайна сметка топката е за трети път в мрежата на домакините. 3-1 в полза на Левски. Голмайстор е Роналдо. Мълниеносна контратака на гостите. Страхотен пас на Асен Чандъров към Рикардиньо, който не успя да оформи своя хет-трик. Добра намеса на Даниел Николов, но след това бразилците в отбора гост. Ето още веднъж тук. В перфектния момент Асен Чандъров намери Рикардиньо. Отново с по-слабия си ляв крак Рикардиньо отправи опасен удар. Трябва да поздравим Даниел Николов за намесата. Но след това неговите съотборници не успяха да му помогнат. И след като Николов спаси Роналдо, не е обезпокояван на празна врата. Отбеляза за 3-1. Много важен момент. В много важен момент пада този гол. Много малко след като левскарите останаха с човек по-малко на терена, те се добиват с 2 гола преди в резултата. Подобен фал, тогава не точно. Видим сега дали той или Галчев. Галчев се засилва, удар на Патрик Гавриел Галчев. Доста по-добро изпълнение с сравнение това, което направи. И защитникът на сините не бе точен, топката премина. Много Джан Хасан е за това топката и отново остра топка. Тук Пламен Андреев трябваше да внимава. Топката срещна и горната града. След намесата на Андреев. Ето още веднъж много коварно изпълнение на Джан Хасан. По-скоро се получи като удар това изпълнение на левият крайен бранител на Дунав. Отново той центриране към Мирослав Будинов на близка града. Още един проблем пред него. Казах ви през първата част, доста контузени. А дали пък сега Рикардиньо не настъпи Даниел Николов. 37-годишният ветеран, който води нападението на Дунав. С 4 попадения през този сезон в втора лига. Сега
Опасен пас в наказателното поле. Там добра намеса на Пламен Андреев. Ето как отбраната на гостите се пропука. Още едно положение, още една страхотна намеса на Андреев. И определено 18-годишния вратар на Левски се реабилитира за попадението, което допусна през първата част, защото тук буквално остави своя отбор в двубоя. Ето тук как Денислав Минчев първо бе спрян. След това и далечен удар, дело на Калин Георгиев. Претенции както от играчите на Дунав, така и от камейката, така и от феновете на градския стадион в Русе. Играта продължава, Семи Фадигай с топката. Отсъдено е нарушение обаче срещу Патрик Габриел Галчев. Още веднъж повторението на положението от преди малко, в което Иван Колев падна на тревата. Твърде леко падна обаче офанзивния футболист на Дунав. А между време още един жълт картон, Джан Хасан го получава. Ето го и него сигнал, който официализира класирането на Левски за 8-ми на финалите в турнира за Купата на България. Лескарите победиха с 3-1 Дунав Русе в един много интересен двубой.